купен целият парцел. Друга част от парцелите се предлага на друг инвеститор. Схемата се прилага и при закупуването на имот дом за гости в местността Карандила, който е също общинска собственост. На търга се явяват поставени лица и фирми при приближение на кмета, които не допускат преки инвеститори да участват в търга. Фирмата, която трябва да спечели този търг, е определена от кмета и тя се казва Тедя Гради ООД. Имота е с разгъната застроена площ 1635,48 квадратни метра. Същия имот след една година се препродава на фирма Топстрой Декор ООД с управител Евгений Петков, собственик и неговия брат Коста Петков. Същите тези двама господа са и управители на дискотеката и пицарията на кмета Лечков. Много ясно се вижда топлата връзка между кмета и по-горе посочените господа. Същата схема се прилага при закупуването и на имоти от Държавна агенция по горите. От тази агенция са изкупени на безценица 5 имота и със собственост на фирма Топстрой Декор ООД. Списъкът на придобитите имоти с поставените лица е доста дълъг, но до момента няма реакция от страна на държавата. По данни, които с много голяма мъка успяхме да се доберем до тях, за тези два мандата той е успял да злоупотреби с над 60 милиона български лева, в това число и с пари на Европейския съюз по еврофондовете. Говоря конкретно за водния проект, който по леги артис е спечелен и е започнал да се строи с европейски пари този воден проект за подмяната на водопроводна канализационна мрежа на града. Във всички такива проекти, които са 28 или 30 в България, бенефициент е Министерството на водите и околната среда. Само единствено в Сливен, не без помощта на бившия строителен министър Асен Гагаузов, бенефициент не е община Сливен, не е Министерството на водите и околната среда, а е лично Йордан Лечков Янков, кмета на град Сливен. Как му са оторизирани такива права, това за мен не е тайна, но нямам право да гадая, нито пък защото не разполагам с факти. Той спира проекта на фирмата изпълнител, отстранява без никакви законови правила и принципи, само и само за това, защото на него не му се отпускат необходимите комисионни. Проектът е замразен, макар че той е предаден с акт 10, който отговаря на условията по предварително подписания договор. Говорим за една сума от 11 милиона евро, които са преведени на община Сливен. На община Сливен, прекратявайки договора с изпълнителя, не ги превежда както е редно да ги преведе на фирмата изпълнител, а ги превежда на един предварително направен консорциум и до самия изпълнител парите не пристигат. Какво става обаче с тия пари от тук нататък? Тези пари от двете други фирми, участвайки в консорциума и нямайки никакво участие в строително-монтажните работи на водопроводната мрежа, която е изградена до момента, привеждат една голяма част от тази сума като реклама за собствените си фирми в хотела Спорт Палас, чийто собственик е сестрата на кмета. И от тук нататък вече започва изключително бруталният механизъм на изпиране на тия пари. Те изчезват, те се инихилират, те ги няма. Те са откраднати. Вследствие на което града остава с незавършен обект в дадените участъци и квартали и той вече година и 3-4 месеца е разкопан. Града в момента прилича на Бейрут след бомбардировки. Широкият център на града е невъзможно да пропусне потокът автомобили, защото няма как. За това нещо бяха информирани министър-председателя. Събраха се 24 000 подписа за 3 дена, които са против управлението на този кмет. И тези подписи със съответните доказателства и документи бяха изпратени на министър-председател, на главния прокурор, на министъра на околната среда и водите, на министъра на еврофондовете, на председател на Народното събрание, на комисията по ДАНС в Народното събрание, на комисията по корупция в Народното събрание. Наистина се инициира
инициира се прокуратурата и в момента към този човек има заведени 10 или 11 наказателни дела за много тежки престъпления. В момента няма съд в България, който се осмелява да съди настоящия кмет на град Сливен. Всички си дават отвод. Цари пълна дезинформация в медиите. Никой не дълбае проблемът Лечков. Никой не желае да свидетелства. Страхуват се за живота си, за семействата си, от случайни инциденти. Страхуват се да им загубят работата си. В наши дни не съществува свобода на словото, защото можеш да пострадаш. В дните на демокрация обществото вече не се доверява на съдебните органи, на журналистите, няма доверие в политиците си. Изглежда, че на практика демокрация в Република България все още не съществува, защото тук мафията управлява държавата и за нея не се пише, не се коментира и не се правораздава. Истинските престъпници продължават да стоят на свобода и нагло прибират наяве парите на европейския данъкоплатец. Като капак на всичкото това, Сливенския окръжен съд си дава отвод. Той не иска да гледа тия дела. Това ми се струва, че граничи с цинизъм. Просто аз не виждам логическо обяснение на това как ти ще си затваряш очите пред едни брутални, доказани документни измами и престъпления в особено голям размер. Говорим за милионни източени. Не само за европейски, за общински пари. За фирмена задлъжнялост, за междуфирмена задлъжнялост. Всичко това до този момент се прикрива и най-страшното, което е, че независимо от коя политическа сила е депутата, избран от Сливенски избирателен район, а те са 6, през цялата тази сага, която продължава борбата на част от общинските съветници с тая изградена престъпна схема и структура, нито един от тези депутати уважавани, казвам го в кавички, не взе някакво отношение. Независимо какво. Да кажем, не е така, или така е, или дайте да видим не мълчание. Тотално мълчание. Къде сте вие, господа депутати? Кой ви избрал вас и за какво сте там? В период на възход на мафиотските структури, овладели управлението от най-ниското до най-високото ниво на държавата, предстоят избори, в които се решава съдбата на европейска България. Опасността да бъдат манипулирани местните избори е огромна. Не е тайна и на много хора е известно, че предните избори бяха манипулирани, цели комисии бяха купувани. Шансът това да се случи и сега абсолютно е 100% сигурен, защото знаем как работят представителите на ГЕРБ. Нима европейците не са също толкова виновни, колкото и нашата първораздавателна система и нашият политически елит? Защото с милионите лева и евро, които пристигат от европейските данъкоплатци във формата на помощи по различни европейски програми и проекти, те помагат за личното облагодетелстване и забогатяване на малък кръг хора. Тези пари не се използват по предназначение, а влизат в нечий личен джоб или сметка. В България имаме една народна поговорка. Не е виновен този, който яде баницата, а този, който му я дава. Да се върнем на правосъдната ни система. За никой от града не стана ясно защо са толкова много жалби до прокуратурата, до административния съд и въобще до институциите, които могат да вземат отношение по въпроса, не се направи нищо. Непонятно остана за всички нас защо нашата правосъдна система в Сливен отказва да правораздава по отношение на кмета. С какво той е повече гражданин от нас, гражданите на Сливен, защо нашите интереси могат да се разглеждат в съда, да се постановяват решения, а по отношение на кмета Лечков да не може. Защо трябва други съдебни райони да разглеждат нашия казус, при положение, че най-потърпевши са именно гражданите на град Сливен. За това са запознати и съдебните ни органи, защото те също живеят в този разбит град. И могат да направят една много ясна и точна преценка не само за състоянието на града, но и това как е доведен до това състояние, кой е помогнал да се разбие града ни и колко европейски средства са откраднати. Болното е, че нито една от институциите, не само правосъдната, но и
От висшите етажи на властта не обърнаха внимание на нашите сигнали и жалби, защото не може да се крадат безогледно средства, не може да се разбива един град за лично облагодетелстване и никой да не вземе отношение по този проблем. Единствената надежда беше останала в Европейския съюз и надеждата ни, че ще бъде изпратена комисия, която да дойде на място да провери как се работи по европейските проекти, къде са тези средства по европейски проекти и защо никой от проверяващите по нашите сигнали не констатираха тези очевадни неща и защо бягат от отговорността да ги констатират, защото тези факти са на лице и те ги има. Няма как да бъдат изтрити или унищожени документи за извършени плащания или източване на общински средства. Това е констатирано от одитни доклади, констатирано е и по наказателни дела срещу Лечков от вещи лица. Но въпреки всичко, въпреки очевадното, нашият съд дебаркира от задължението си да правораздава и препраща делата да се гледат в други съдебни райони. Не случайно беше изказването и на американският консул, че в България има 2 съдебни системи и това е факт. Факт е, че за Лечков нашата система не работи. След като ясно и прозрачно, господа и госпожи европейци, виждате безочието на огромната част от политическата класа в България, то тогава къде сте вие? Защото с вашето бездействие вие насърчавате корупцията и ограбването на българите. Ние не сме гладни за парите ви, а искаме истинска свобода и справедливост, прозрачност в изборите, в политическия живот на страната ни. И нали се досещате, че много скоро нашите проблеми ще се превърнат във ваши? Както казва Михаил Савов, един от нашите големи генерали, българският народ, който е трудолюбив и храбър, заслужава една по-добра участ. Българският народ и в частност гражданите на град Сливен изстрадаха страшно много. Затягаха коланите в продължение на години за едно светло европейско бъдеще, което така и не получиха. Когато на времето това се е случвало, нашите деди са хващали Балкана и пушките. Ние не искаме в 21 век да стигаме до там, че да се зарежим бизнеса и семействата и да хванем Балкана за едно такова бъдеще. Тази власт на времето се е взимала с кръв. Това ние не желаем. Ние желаем европейски ред, европейски закони да бъдат спазени от всички на територията на Европейска България. Всичко друго е мафия. Тази мафия няма право да съществува на територията на България. При цялото ни уважение към гражданите на Стария континент и вашите институции, ви молим и призоваваме към прозрачно справедливо отношение и защита на българския народ и законите на Европейския съюз, към който вече принадлежим и ние.